Абе, много лафове има с левче. Магазин за левче. Левче кефче за некой лев. Пукнат лев. А няма нито един лав с 99 стотинки. Да, новия допълнителния предплатен пакет от Теленор е 99 стотинки и имаш неограничени минути за цял ден към мрежата на Теленор. Добре, че сме ние да го измислим тоя лав. Набираш звезда 1, 2, 3, звезда 1, звезда 1, DS и натискаш зелената слушалка. А пък ако искаш да разгледаш и още допълнителни предплатени пакети, отиди в MyMenu или в MyTelenor, там има всякакви различни.